Представям ви Мергюл Хасан, председател на Автономна работническа конфедерация АРК. Това е едната от трите организации, които влизат в състава на Националната конфедерация на труда. Меги, здравей! Здрасти! Меги, какво е да си председател на синдикат, който е алтернатива на големите национални синдикати в страната? Моята отговорност като председател е голяма. Не е лесно да отговарям за работници, страдащи от лоши шефове. И нашите членове са от цялата страна. Опитвам се да поддържам връзка с повечето от тях, доколкото мога, разбира се. Добре, и какви са успехите на АРК, които би отбелязала? Най-големият ни успех е, че успяхме да накараме институциите да работят в името на работниците, а не на работодателите. След серия от сигнали са извършени доста проверки и са констатирани нарушения и работодателите са наказани. Звучи много добре. АРК е ден в частния сектор доста, нали? Да. В частния сектор най-вече страдат работниците, които работят в сферата на ресторантьорството, по магазините, които са много вериги, даже големи вериги, мога да кажа, магазини и ресторанти, заведения злоупотребяват с работниците си, като примерно не ги осигуряват на реална заплата, карат ги да работят над 10 часа, даже над 12 часа, много често без почивен ден, да им се изплащат заплатите или надниците, примерно. Там е доста сериозен проблем. Да. Там по принцип, националните синдикати отсъстват доста, нали? Има доста работа. Да. Докато при нас могат да членуват хора, работещи в различни сфери, не е задължително да имаш, примерно, секция на работното си място, за да бъдеш наш член. Това е интересно. Ти от колко време си синдикалист и от колко време председател? От около 7 години съм синдикалистка и от около 5 години съм председател на организацията. Смяташ ли да продължаваш? Да, смятам. Какво те мотивира? Мотивират ме малкото борбени работници. Можеш ли да дадеш примери за борбени работници? Да, единият борбен работник, единият пример съм аз. Аз не мога с лекота да се примиря с мисълта, че работодателите могат да правят каквото си искат с работниците си и да се чувстват безнаказани. Друг пример мога да дам. Това е моя бивша колежка от Пикадили, казва се Веселина. Значи, когато се надигнахме една шепа работници да протестираме за неизплатените ни заплати, тя беше най-борбеният работник, беше бременна и се бореше до последните дни на бременността си. Ходеше по институции, организираше протести, подготвяше нашите документи и след като роди, продължи да го прави с новороденото си бебе в ръце и всъщност правеше го докато не спечелихме. Тоест успяхме. Благодаря ти, Веси. Значи тя е човека, който най-много ме мотивира да продължа да се боря в името на работниците. Повода за това интервю е 1 май. Какво е за теб 1 май? 1 май за мен е голям ден. Ден на борбата, той е ден на борбените работници. Значи преди години работници са извоювали 8-часово работно време. Има такава история, която е много тъжна. Събитията се случват през 1886 година в Чикаго и над 300 000 работника се надигат да стачкуват. Била е незаконна стачката и след 3 дена протести успяват да ги потушат, всъщност да потушат тяхната стачка от страна на полиция, частни охранители. Има жертви от двете страни, има загинали полицаи и работници. Няколко работника, ако не се лъжа, около 5 работника са осъдени на смърт и са обесени. След това ги оневиняват и след това вече всъщност обявяват 1 май за Ден на труда. Честит 1 май!
Работници, борете се за правата си. 1 май не е празник, а ден за борба.